Здравейте, приятели, любители на красотата и на Иван! В това видео ще ви покажа втората си поръчка за кампания 8-2019 година на Avon България. На тези, които ще останат с мен, им пожелавам приятно гледане. И така, това с което ще започна е раничката. Златистата раничка, която се предлага на оферта при покупка на продукти за 20 лева от брошура или листовка. Тя е на цена 28 лева. Ето я как изглежда. Аз избрах златистата, има я и в синьо. Размерът ти е 25 на 20 см, а широчината на основата е приблизително 9 см. Сега, понеже не съм я отварала, ще ми е малко трудно да я покажа, но ето я. Тя е среден размер, според мен е подходяща за градски условия. Отпред има ципче, джобче с ципче. Отстрани, за съжаление, няма джобчета. И да видим как е. Ето я и отзад. Една дръжка къса, както и дълги презрамки, които явно се регулират. Отвътре материалът е ПВЦ, а отвътре е полиестер. А, отвътре има същите неща, както и всички чанти. А, чантата е много лекичка, между другото. Та имаме един джоб с цип също. Ето колко е дълбок. И имаме и още два джоба без цип, които мисля, че могат да поберат всякакъв GSM, например. И много е симпатична раничката и смятам, че абсолютно си заслужава парите. Красива е. Искам да попитам представителите, тъй като от тази кампания вече съм сме с нов сайт на представителя. Свикнахте ли вече с него? Справяте ли се с поръчките? Изобщо, какво ви е мнението? Ще се радвам да го споделите в коментарите. И да продължа с другата част от поръчката ми. Това е шампуан за обем и плътност от серията Naturals. Той е 700 мл с ниско pH, натурални екстракти, малина, хибискус. И моята клиентка си го взима не за първи път. Тоест, тя е доволна от него. За коса също така отново си закупих боята, тъй като в следващата кампания тя е малко по-скъпа, пък е хубаво да се подновява цвета на 4 до 5 седмици. Защо ползвам боите на Avon? Защото една такава боя, освен че е много качествена, запазва се цвета до следващото боядисване и също така една опаковка ми стига за едно боядисване. Моята коса е до раменете, гъста е и не е всяка боя ми стига един брой от нея. Продължавам с един слънцезащитен продукт. Вече се подготвяме за лятото с фактор 50. Клиентката си взе само него и да ви кажа, я оправдавам, тъй като офертата, която е в тази кампания, не е много изгодна. Тези продукти са били и на по-ниски цени. И мисля дори, че и в следващата кампания някои от тях ще са на по-ниски цени. 50 и фактор, както казах, 150 мл. Овлажняващ, водоустойчив. Много са добри продуктите за плаж. Друг такъв продукт, който сега е на оферта, това е овлажняващия лосион, който се нанася преди излагане на слънце. Това е един много хубав продукт. Той, ако не се лъжа, беше с какаово масло. Осигурява хубав тен, равномерен. Разбира се, слънцезащитата е задължителна.
аромати. Имам поръчен аромата Персив, зеления. Отначало поръчката беше за 30 мл, но тъй като не е на оферта нито в тази, нито в следващата кампания, моята клиентка предпочете да си купи пълната версия, която сега е на добра цена. Да ви припомня как изглежда. Персив Дю, той е така с леко зеленикав цвят. Имам също така поръчен и Инкандесенс. Класическия аромат, който продължава да идва без целофан. Не знам защо. Много хубав аромат. Тиково дърво. Още какво беше, не си спомням. Грижи за лицето. Имам поръчена златната емулсия на Аню. Тя е нощна емулсия, която обновява кожата, повишава нивото на хидратация 4 пъти, спомага намаляването на видимостта на бръчките и придава на кожата по-младежки вид. И това при мен поне е най-харесвания продукт от серията Ultimate. Поръчах от новите маски на Nutra Effects. Миналия път си поръчах само хидратиращата. Хидратиращата, която е с хиалуронова киселина и с екстракт от кактусово цвете. Тя осигурява дълбока хидратация, възстановява оптималното ниво на влажност на кожата. Другата маска, която е с цитрусови екстракти, предимно с екстракт от грейпфрут. Тя е с витамини, както се досещате, и с омега-3. Възстановява свежия вид на кожата, придава му озаряване. И третата маска, която е от тази серия, това е анти-ейдж маската с екстракт от вино, от червено вино. Тя намалява сухите и фини линии, осигурява защита срещу свободните радикали. Тези маски са подходящи за чувствителна кожа, те са дерматологично тествани. 15 минути се прилагат. Друга маска, която съм поръчала, тя също е лист маска, това е Planet Spa. Маска с екстракт от водорасли от серията Гръцки морета. Тя е за хидратация и прави кожата гладка и отпочинала. На нея хубавото е това, че ето тук е описан подробно и начинът на употреба. Хубавото на маските на Avon е, че те много добре обхващат лицето и дори могат да обхванат и под брадичката. Течността, която остане, може спокойно да се сложи на шията и така се увеличава действието. В тази кампания на добра цена е увлажняващото олио за устни. Този път цвета, който мога да ви покажа, е блестящия. На добра цена е, защото офертата е за покупка на друг продукт от брошура. Ето го как изглежда. Блестящото. Аз, както знаете, имах от другото. Цяла зима го ползвах. Устните ми бяха хидратирани. Нямах проблем с тях. И ето го и това. Има много приятен блясък и казват, че за лятото е много красиво. Друго, което съм закупила, това е една четка за нанасяне на маски. Чувала съм много хубави отзиви за нея. Тя е силиконова. Аз отначало не я приемах поради този факт. И доколкото знам, е много подходяща за нанасяне на глинени маски, на пилинг маски. Така малко като шпатулка. То си е шпатулка. И така. Трябва всичко да е както в салоните.
От следващата кампания поръчах крем за ръце, който е с глицерин. Освен това има и бадемово масло в него. Вижте колко е красива тази опаковка. Едно прекрасно фламинго, тропически растения. Както знаете, от него излиза и един лосион, огромен 700 мл, който също е с такава прекрасна опаковка. И който бих си взела само заради опаковката, може би. Мъжки дезодорант, който сега е на добра цена. В миналата кампания или него го нямаше, или нямаше предлагане на тези мъжки дезодоранти. И остана още малко. Остават бижута и лакове от следващата кампания. Така, какво си поръчах? Една гривна. Предната кампания си бях закупила от тези гривнички. Ето ги как изглеждаха в брошура. И тъй като много ми хареса, реших да си закупя още една сребриста. Совата е знание и мъдрост. Ето я совичката. Както знаете, диаметъра на гривната в нерастегнато състояние е 6 см. И ето я как изглежда. Други бижута, които съм поръчала, това е от офертата за две бижута за 17,98. Едното са обици, а другото е пръстен. Ето това е пръстенът. Идва в такава кутийка. Аз съм избрала сребристия пръстен. За мен сребристите бижута на компанията са много сполучливи. Ето. Не знам точно как се съчетават. Може би ето така. Да. Всъщност може да се носи или само единия, или само другия. Може и двата явно. Красиви са според мен. И другото бижу, това са обици, които идват в такава кутийка също. Аз имам такива в златисто с пак такава сребриста перличка и с розова, и сега реших да си взема и от тези. Те стоят много красиво, тъй като сивите съм ви ги показвала. Ще отворя само беличките, които са така по-естествени някакси. На мен лично са ми много удобни подобен вид обици. Мисля, че това се нарича английско закопчаване. Може даже и да се спи с тях. Не са като тези, които са на винт. Така, това беше всичко до тук. Получих явно като извинение 4 мостри на ароматите Avon Attraction Sensual. Доколкото разбрах, причината е това, че съм поръчала мостри на аромата Луди предния път. Това го казвам за представителите, тъй като тогава беше объркана цената във фокуса на тези мостри.
Сега поръчах мостри на следващите два аромата в кампания 8. Първият аромат е мъжкият Wild Country. Ето го как изглежда. Този страхотен мъж го рекламира. И синът ми много хареса аромата. Съответно ще му го закупя. На мен също много ми хареса. Така е по-свежичък. Има и свежи нотки, има и дървесни. Мога да го препоръчам за летен аромат на мъжете. Другия нов аромат е от серията Eau de Bouquet, дамски, който така е много цветен, приятен аромат. И също мога да ви го препоръчам, още повече, че цената му е много добра. И за да завърша, ще ви покажа новите лакове от линията Блясък на Калифорния, които ви показах и при прегледа на каталог 8. И ето ги и сега. Първият цвят е този. Сега къде ги радо? И разбира се, ще ви го покажа и на палитрата. До оранжевия цвят е това. Следващият цвят, който е на палитрата ми, е Драгон. Те са холограмни, ако не се лъжа. Тях съм ги взела на заем, така че само сега имате удоволствието да ме видите лакирана с тях. Третият цвят. Ето този. Тук съм нанесла два слоя. И последният цвят, който мога да ви покажа, е този зелен. Също два слоя е нанесен на палитрата. На моите ногти няма да го показвам, защото вече е на повече от 5 дни и е изгубил до някъде блясъка си. Това беше всичко от мен за днес. Благодаря ви, че бяхте с мен. Надявам се, че моето видео ви е било интересно. И така да ви пожелая приятна вечер, хубав ден и до нови срещи!